Ден 29, no ганджа. Искам да кажа нещо, което може да изненада някои хора. Или пък не. Аз не съм започнал от тревата. Минал съм през доста по-твърди наркотици в началото, като амфетамин, метамфетамин и куп други. И точно заради това ще кажа нещо, което е лично мое мнение. За мен тревата е една от най-опасните. Не защото те разбива или ти съсипва живота, а защото ти позволява да живееш уж нормално. Ходиш на работа, вършиш си задачите, повечето хора не разбират или никой не разбира. И според мен точно това е проблема. Свикваш да си на половин капацитет и започваш да мислиш, че това си ти. При твърдите наркотици идва момент, в който всичко се руши и се чупи. При тревата просто си живееш по-тихо, по-малко, без да го усетиш. И точно за мен това е най-лошото, защото ти позволява да живееш уж нормален живот, но всъщност не е така. Хора, не се предавайте. Знаете, винаги казвам, нещата, трудните особено стават стъпка по стъпка, ден след ден.